acho que os Chuck Metal is... Mano. Sorry. Estou a usar a viola, acho. Para de busca, cais, detém, pausas. Passa-me isso até o peixe. Oh, chuveco, oh, maluça. Maluça, bebrado, é. Ai, co. Pôs na colinha, né. Peganha na douca, não era aqui. Tinha cufre, põe a mim. Tá. Ah, tinha cufre, para de mal que não é um xinico, não é ali? Não é um xinico, é a tua sugestão, não é um xinico. Ai, que deve, trago o botão de troca. Nossa, vai, com o beco. Vá, chat, chat, sedam. Mato, tchava, te leti, é? Te leti, não é isso? Eu nasci, te leti. Não há dobro. Ah, dá, dobro. Pesco, dva ma se me zakapali. Не. Обръщам се за атака, не мога да ги оставя на гонат. Не. Презареждам на R2R, не имам какво. Не имам, но чакай. Че ще сложи R2R? Фак. Ще ме гръмна тук. Много са и не знам от кой да бегам по-точно. Айде бе, ПВО! Мале на 10 мили имам бавачка. Два кила, тоя го гръмнах. ПВО-то мълчи, е го тука на брего. Дали не е убито? Много пешко надолу, брат. Надолу към РК. Майко, е го тоя виждам тук високо. Мамка ми дева. Чакай, ме. Чакай да ми им на строп. А, не, на строп. В контрева ли? Да. Е го къде. Не ми неща са не ми имаме. Ай, къде е контрел? Нау! Себе майка. Ще гръмна пешко, беги на юг. И високи, и бързи, и много. Фокс 3 искам да кажа, 4 мили. Давай, бягай, бръщам се. Има тук нисък. Но бега. Къде ми изчезна това, бе? А. Къде да отхода към това? Фокс 2. Плеш! Плеш, аз убегнах. Флернах, пусна ми и той. Ха-ха, гот, будь. Уби го! Браво, Пеш. Убил съм го там. Малко ги поотгонихме, бе.